Здравейте, изследователи! Добре дошли в този канал, където разбиваме матрицата на просвещението и се връщаме към записаното слово, към онова, което самите хромисти са оставили. В предишния епизод проследихме родството между готите и гепидите. Видяхме, че гепидите не са чужд народ, а част от по-широката славянска общност. Но преди да продължим с разказа на Йорданес, трябва да изясним нещо много важно. Трябва да видим как самите антични автори описват народите в този регион. Страбон е пределно ясен. Той казва, че гетите са по-известни на гърците, защото живеят към Понта и на изток, както на юг, така и на север от Иструс. В същото време обяснява, че даките са онези от същия народ, които живеят към Германия и към изворите на Иструс. И най-важното, изрично добавя, че даките говорят същия език като гетите. Тоест, това не са два различни народа. Това е един и същ народ, назоваван по различен начин според областта. Същият този Страбон ни дава и още една ключова фигура – Буревиста. Владетелят, който обединява тези племена и създава силна държава в Дунавско-Балканския свят. И тук идва следващият важен детайл. Столицата на Буревиста – Сармизагетуза Регия. Столица на един обединен свят, на сармати и гети. И точно тук връзката с Йорданес става особено важна. Той разказва, че след победа над сарматите, император Траян създава град в прослава – Никополис ад Иструм. Но ако столицата на даките съдържа в името си и сарматски, и гетски елемент, възниква въпросът – дали сарматите и даките не са възприемани като взаимозаменяеми имена? Ако приемем, че е така, можем да си обясним лесно разказа на Йорданес. Защото той казва, че сарматите взимали имена от германците. Имали са такъв обичай. И както самият Йорданес отбелязва, обичайно е народите да заемат имена едни от други. Римляните от македонците, гърците от римляните, сарматите от германците, а готите най-често от хумите. И ако следваме логиката на Йорданес, сарматите трябва да са граничили с германските земи. А това съвпада напълно с описанието на Страбон, който поставя част от този народ именно към областите срещу Германия и към горното течение на Иструс. В този същия дакогетски ареал по-късно се налагат нови имена – гепиди, готи, вандали, хуни, но населението остава същото. Точно както Страбон го описва от двете страни на Дунава, така и Йорданес описва готите и сродните на тях групи от двете страни на Дунава. При Страбон и Плиний Стари се споменават роксолани, аорси и сираки като част от сарматския свят. По-късно Птолемей добавя към тях и язигите и еланите. Авторите също така показват географското разпределение на тези племена. Язигите обитават най-западните части, до границата с германския свят, докато роксоланите са поставени в източната зона, северно от Черно море. Така виждаме, че сарматите не са един определен народ, а общо название за сродни народи. Йорданес говори и за даките като за сарматски народ. Следва цитат от Гетика. След смъртта на Деций, Гал и Волосиан поеха властта над римляните. Тогава се появи една заразна болест, почти подобна на тази напаст, която ние преживяхме преди 9 години и която обезобрази лицето на целия свят, но особено опустоши Александрия и всички области на Египет. За тази беда плачевно разказва историкът Дионисий, а и нашият почитан мъченик Христов и епископ Киприян пише за нея в книгата озаглавена «За смъртността». Тогава и един човек на име Емилиян, понеже готите често опустошаваха Мизия поради нехайството на владетелите, и той видя, че им е позволено и че никой не може да ги отстрани без големи загуби за държавата, реши, че и той може да стигне до подобна съдба. И грабна узурпаторска власт в Мизия, като със събрана войска започна да разорява градове и народи. Срещу него, в рамките на няколко месеца, докато се увеличаваше събираната сила, той причини немалка вреда на държавата. Но още почти в самото начало на своето нечестиво начинание беше унищожен и загуби и живота, и властта, към която се стремеше. Следва коментар. Йорданес ни разказва, че след смъртта на Деций, Гал и Волосиан поемат властта.
Но в района на Филипопол и Тракия виждаме независим военен лидер и като Приск. Сега виждаме същото явление и в Мизия. Йорданес ни казва, че един човек на име Емилиан грабва узурпаторската власт в Мизия. Това означава, че той се провъзгласява за император, опирайки се на местните военни сили. Йорданес отбелязва, че той не успява в своето начинание. Но за нас по-важното е друго. Виждаме ясно изразена военна самостоятелност в Мизия и Тракия. Следва цитат от Гетика. Те, щом получиха властта, сключиха договор с готския народ. И не след дълго, след като и двамата царе загинаха, Галиен пое върховната власт. Ако когато той се отпусна в пълна разюзданост, готските вождове Респа, Ведуко и Таруаро взеха кораби и преминаха в Азия, като прекосиха Хелеспонтския проток. Там, след като разграбиха много градове в тази провинция, подпалиха с огън прочутия храм на Диана в Ефес, който, както казахме по-рано, били основали амазонките. После достигнали до областите на Витиния, разрушиха Халкедон, който по-късно Корнелий Абит отчасти възстанови. И до днес, макар да се радва на близостта на царския град, той все пак пази някакви следи от своите руини като знак за потомците. С тази сполука, готите, след като влязоха в азиатските области и се здобиха с плячка и трофеи, отново прекосиха Хелеспонтския проток обратно, като по пътя си опустошаваха Троя и Илион, които едва започваха да се възстановяват след онази Агамемнонова война и пак бяха унищожени от вражеския меч. След такова разорение на Азия, Тракия изпита тяхната жестокост. Там, при подножието на планината Хемос и край морето, нападнаха и скоро превзеха града Анхиало. Град, който някога Серданапал, цар на партите, бил основал между морския бряг и подножието на Хемос. Там, казват, те останали много дни, наслаждавайки се на горещите минерални бани, разположени на 12 мили от града Анхиало, извиращи от самото дъно, кипящи от огнен извор. И сред безбройните терми по света, те са напълно първокласни и най-ефикасни за здравето на болните. Следва коментар. Тук виждаме ясно, че Гал и Волосян сключват договор с готския цар Книва. Това означава възобновяване на плащанията. Но при Галиен ситуацията се променя. Йорданес ни казва, че готските вождове Респа, Ведуко и Таруаро вземат кораби и преминават в Азия, като прекосяват Хелеспонта. Това е изключително важно, защото този поход започва от Балканите. Преминаването през Хелеспонта ясно показва, че тези готи се намират в балканските земи, а не идват от далечния север. Това са готите от Дунавско-балканския свят. Същите среди, от които виждаме фигури като Максимин Тракиеца, Приск и Емилиан. След като разоряват Мала Азия и събират плячка, те се връщат обратно. И именно тогава е нападнат Анхиало. Това също е ключово, защото показва, че Балканите не са начална точка на разрушението, а крайна фаза на един вече завършващ поход. Затова предположението, че този поход идва от северните готи, не се потвърждава от самия разказ. Не виждаме последователно настъпление през Балканите. Виждаме движение от Балканите към Азия и обратно. И още нещо важно. Потомците на тези готски вождове, участници в похода, по-късно ще се превърнат в основа на военната сила, върху която ще стъпят Галерий и Константин Велики. Следва цитат от Гетика. След това се върнаха в своите земи, а по-късно, по молба, бяха привлечени от император Максимиан като помощници на римляните срещу партите и там воюваха вярно като дадени съюзници. Но след като Цезар Максимин почти с тяхната подкрепа прогони Нарсей, цар на персите, внук на великия Сапор, и ограби всичките му богатства, заедно с жените и децата му, и след като Диоклециан победи Ахил в Александрия, а Максимиан Херкулий сломи в Африка 5 племена, след като държавата се здоби с мир, римляните започнаха сякаш да пренебрегват готите. Защото без тях отдавна римската войска трудно се е сражавала срещу каквито и да било народи. Често се вижда как ги призовавали така. Както и при Константин били поискани и вдигнали оръжие срещу неговия роднина Лициний, победили го
и след като бил затворен в Солун и лишен от власт, го умъртвили с меча на победителя Константин. И за да бъде основан в негово име един прочут град, съперник на Рим, участвал трудът на готите. След сключване на договор с императора, те му предоставили 40 000 свои като помощ срещу различни народи. И техният брой и служба и до днес се наричат в държавата, т.е. федерати. Тогава те процъфтяваха под властта на своите царе Ариарик и Аорик. След смъртта им, наследник на царството стана Геберих, изключителен по доблест и благородство. Следва коментар. Виждаме, че балканските готи са привлечени от император Галерий Максимиан като помощници на римляните срещу партите. За Галерий знаем, че е от балкански тракийски произход. Интересно е, че според сведенията, той дори е обмислял да прекръсти империята на Дакийска вместо римска. Виждаме също, че същите тези войници участват и в потушаването на вътрешни конфликти в империята. Йорданес ясно ни показва, че тези готски сили се превръщат в основа на римската армия и че без тях вече трудно може да се води война. След това Йорданес преминава към времето на Константин Велики, който също е от балкански произход. Той отбелязва, че с помощта на готите Константин побеждава Лицинии и се утвърждава като едноличен император. Още нещо важно. Балканските готи участват в изграждането на Константинопол. След това Йорданес прехвърля разказа към готите от татък Дунава и започва да говори за готските царе Ариарик и Аорик. Тук вече не става дума за балканските готи, а за готите на север от Черно море. Виждаме как Константин сключва договор с тях, а те му предоставят 40 000 войници. Важна за нас е хронологията. През 324 година Константин става едноличен владетел. Между 324 и 325 започва строежът на Константинопол. През 328 започва строежът на моста на Дунав. Около 330 година столицата е осветена, а приблизително по същото време е завършен и мостът. Това е изключително важно. Столицата се изгражда с помощта на готи, а мостът на Дунав се изгражда към други готски групи, съюзници на Константин. Това показва, че мостът не е построен за завоевания на север, а по-скоро за връзка, логистична, търговска и военна, с съюзническите сили. Но в същото време знаем, че Константин воюва с готи и преминава отвъд Дунав. Това означава, че в един момент настъпва промяна. Най-логичното обяснение е следното. Около 332 година царете Ариарик и Аорик умират и най-вероятно възниква напрежение за наследството на властта, тъй като Геберих не е пряк наследник на предишните царе. Именно в този момент Константин се намесва. Виждаме от други извори, че той побеждава готите и ги подчинява. Но това подчинение не означава унищожение, а установяване на зависими отношения. Най-логичното обяснение е, че Константин подпомага възкачването на Геберих на престола, като по този начин си осигурява отново силен съюзник. За тези съюзнически отношения можем да съдим косвено. След това готите нападат вандалите, а вандалите намират убежище в Панония, в рамките на империята. Това показва, че те търсят защита от Константин. И още нещо важно. Готите не ги преследват в Панония. Това означава, че между готите и империята вече има установени отношения. Не на пряка вражда, а на съгласуване. На практика се възстановява съюзът, но вече при нов владетел – Геберих. Следва цитат от Гетика. Геберих, изключителен по доблест и благородство. Той, син на Хилдерит, внук на Овида и правнук на Нидада, изравни славата на рода си с прославени дела. Още в началото на своето управление, желаейки да разшири владичеството си над вандалския народ, той започна война срещу техния цар Висимар, който бил от рода на Аздингите, род, който сред тях се отличава и показва, че е най-воинствен. Историкът Дексип разказва, че те едва за една година могли да достигнат от океана до нашата граница, поради огромната необятност на земите. По това време те пребивавали на мястото, където сега живеят гепидите, край реките Марисия, Милиаре, Гилпил и Грисия,
които превъзхождат всички по-горе споменати. Тогава на изток от тях били готите, на запад – маркоманите, на север – хермондурите, а на юг – Хистър, който се нарича и Дунав. Докато вандалите живеели там, цар Геберих на готите им обявил война край бреговете на споменатата река Марисия. Битката не продължила дълго и не била равностойна. Скоро самият вандалски цар Висимар бил повален заедно с голяма част от своя народ. А Геберих, изключителният готски водач, след като победил и ограбил вандалите, се върнал обратно в земите си, откъдето бил излязъл. Тогава малкото вандали, които били избягали, събрали множеството си от безоръжни и неспособни за бой, напуснали своята нещастна родина и поискали от княз Константин да им даде Панония. Там те се настанили и около 60 години, повече или по-малко, служили по императорски постановления като заселници-поданици. А след дълго време, поканени от Стилихон, магистър на войската, бивш консул и патриции, те завладели Галия, където, ограбвайки съседите, не се установили на напълно трайни поселения. Следва коментар. И тук идва моментът да се спрем на един много важен въпрос. Въпросът за така наречените германски имена в текста на Йорданес. Това е ключово, защото именно върху тези имена често се изгражда тезата за германския характер на готите. Но самият Йорданес подкопава тази теза. Той ясно поставя германците като външен народ, извън скитския свят. И още по-важно, изрично казва, че сарматите имали обичай да приемат имена от германците. Това не е интерпретация. Това е пряко свидетелство. И можем да го проверим веднага в родословието на Геберих. Син на Хилдерит, внук на Овида, правнук на Нидада. Какво виждаме? Не чист германски род, не последователна традиция, а смес. Две имена звучат германски, две – не. Това напълно съвпада с думите на Йорданес, че имената могат да бъдат заемани. Че те са въпрос на влияние, на контакт, дори на мода. Същото явление виждаме и при рода на Амалите. И там родословието съдържа както германски, така и негермански имена, без ясна последователност. Това означава, че имената сами по себе си не могат да бъдат използвани като доказателство за етнически произход. И тук идва най-важното. Ако самият извор казва, че имената се заемат, как тогава именно имената се използват като основно доказателство за етнически произход? Когато погледнем по-дълбоко, виждаме, че не имената, а структурата на обществото, начинът на воюване и погребалните практики са това, което разкрива истинската картина. И тази картина не е германска. Тя е по-скоро сарматска. Същото важи и за вандалите. Йорданес ни запознава с цар Висимар, представител на знатен род, който се отличава с воинственост. Това е важно. То показва, че във вандалското общество съществува ясно изразена родова аристокрация и култ към воинската доблест. Властта не е случайна, а е свързана с произход, престиж и военни качества. Това ни показва, че културата на вандалите е по-близка до културата на готите и принадлежи към един по-широк скито-сарматски културен кръг, а не към така наречените свободни германци. И още нещо важно. Според сведенията на Тацитус, вандалите се разглеждат като древен народ, по-древен от германците. И така, приятели, в този епизод видяхме, че старият скитски свят започва да се нарича сарматски. Разбрахме, че сарматите говорят на собствения си език, същия език като на даките и гетите. Същия този език говорим и ние днес, потомците на славяните. Благодаря ви, приятели, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала и оставете вашето мнение в коментарите.